Здравейте, в днешното видео ще отворим кутия от най-новото Yu-Gi-Oh! TCG издание Rage of the Abyss. Преди това искам само да обърна внимание на този плеймат, който е направен по поръчка от Antiware в Велико Търново. Ако вие също искате да се направите плеймат по ваш дизайн, може да се свържете с тях на телефона от визитката или да им пишете на тяхната Facebook страница. Ще сложим връзка към нея в описанието на видеото. Това е последното core издание за тази година. За тези, които не знаят, всяка година има 4 core издания.